Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите преди началото на новия сезон в Формула 1. Спирам се на тема, която повдига Константин Димитров, която касае представянето на отбора на Хаас. И според данните от тестовете в Барселона, за всички е ясно, че Хаас е един от екипите с най-голям напредък. Реално най-голям скок напред е направил отбора на Макларен спрямо резултатите си през 2017 година и веднага след това на второ място идва отбора на Хаас. Как да коментираме представянето на Хаас, дали по-добрите резултати, които имаше тази зима, се дължат изцяло или в каква степен на задвижващата система на Ферари, дали тя е в основата на тези подобрени резултати. Значи, наистина представянето на Хаас, по мнението на всички експерти в формулата, хора, които следят задълбочено спорта от години, е доста впечатляващо, тъй като напредъка, който демонстрираха техните автомобили, е забележителен и не само като максимална скорост, но и като поведение на пистата, като постоянство в сериите от обиколки. Хаас в огромна степен се стремиха преди всичко да подобрят представянето на своя автомобил като предвидимост, като начин на управление, като сравнително добри резултати при определен тип промени, които се правят по колата. Нещо, което им липсваше през миналия сезон, не бяха само спирачките, които им създаваха проблеми, но част от аеродинамичните елементи, тогава, когато бяха интегрирани в техните автомобили, просто не даваха резултатите, които се очакваше, че ще постигне автомобил като подобряване на темпото. Така че сега през тази година виждаме как са намерени отговорите на най-трудните въпроси за екипа на Хаас и според мен оттам идва и скоростта. Но честно казано, аз мисля, че малко са преувеличени техните резултати като скорост в една обиколка, защото първо, че една част от съперниците им направиха подобни квалификационни симулации и второ, факта, че те успяха в тези 8 дни работа без един, да речем, в който имаше сняг в Барселона, да намерят верния път, не е гаранция, че непременно ще постигнат същото и на пистата. Просто този път много по-концентрирано, много по-внимателно те започнаха работа. Пилотите са им също с един значителен опит и смятам, че направиха добри крачки напред. Но дали това ще е достатъчно, за да останат примерно четвърти в общото класиране, където в момента ги поддържат резултатите им, е според мен малко така твърде оптимистично от гледна точка на техните привърженици да смятаме, че ще се случи. Що се отнася до представянето на задвижващата система на Ферари? Да, факт е, че тя постигна добри резултати и при техният така начин на работа и при автомобилите на Заубер. Има стъпка напред. При Ферари също, разбира се, с тяхното супер темпо в симулациите на квалификация, но пак се връщам на това. Все още не може да бъдем сигурни, че крачката е толкова голяма напред, че да бъде достатъчно сериозна, за да сме убедени, че са успяли, примерно, да изпреварят преките си съперници или нещо подобно. Просто това е един от елементите, които са помогнали на Хаас, но според мен основната концентрация, която те имаха в работата си, беше да накарат шасито да работи по-добре и да има действително пряк резултат от работата на тези вече около, да речем, 40-50 човека, които работят в Далара, само по техният автомобил, плюс групата от експерти, която работи в Великобритания и всичко това да даде резултат. И това се вижда в момента и според мен с, може би, до някъде и по-леки автомобили в хода на самата подготовка, те постигнаха едни много обнадеждаващи, много добри резултати. Защото намериха верния път. Сега, ако това се случва на всяка писта в хода на сезона, мисля, че отбора наистина ще бъде направил огромна крачка напред. Защото те просто не постигаха оптималния резултат дори тогава, когато колата притежаваше по-добри качества. Но все пак, това е вече трети сезон във формулата. Гюнтер Штайнер е изключителен специалист и според мен тази работа на отбора дава по-добри резултати. Натрупват се елементи, които дават по-добри данни, по-добри постижения в хода на развитието на автомобила. Иначе,
Като концепция в него няма практически нищо, кой знае колко революционно, дори дефлекторите, башбордовете, неща, за които сме говорили в миналото, сега просто са развитие на тези от миналата година и постигат добрия резултат. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.